И здравейте, приятели, аз съм BlackBear88 и отивам към един приятел. Още ли вали, бе? Отивам към тях да снимаме клипове за или за Clash Royale, или за Minecraft, или за нещо друго. Каквото да се сетиме. Ако може да последвате моите приятели HeroVip95, Никола Тим, Вената 2. Също така, Вената 2 е един от най-добрите приятели на моя приятел, който се казва HeroVip. Той ми направи профила в Facebook, защото аз не знаех как да го направя. Извинете, не във Facebook, ми в YouTube. Аз не знаех как да го направя. Моя приятел се казва Косиоди. И сега отивам от тях да играем на лаптопа му. Тоест пак това е дето минава, бе. Скара ми ангелите ми изкара. Добре. Значи аз почти съм стигнал. Профила ми във Facebook е BlackBear88 и довиждане.